Алекс Здравков, човека без треви. 24/7 в Дискорд, стаи мрачни сам стои. Къде е слънцето? Той няма си идея. Цял ден онлайн, новата му радия. Алекс, излез бе, виж, че има свят навън. Седиш си само в чата, няма смисъл да си тъжен. Емоджита и сървъри, това ли е живота? От прозореца виждаш само тъмното и монитора. Алекс Здравков, човека без треви. 24/7 в Дискорд, стаи мрачни сам стои. Къде е слънцето? Той няма си идея. Цял ден онлайн, новата му реалия. На обед, на вечер, все си в дискусиите. Да пишеш с приятели, но вижте са навън вече. Геймърския стол вече те е прегърнал, но тревата под краката ти ще ти каже здравей, здравей. Алекс Здравков, човека без треви. 24/7 в Дискорд, стаи мрачни сам стои. Къде е слънцето? Той няма си идея. Цял ден онлайн, новата му реалия. Хайде, Алекс, дигни се, виж, светът те чака. Излез навън, върни си силата и лъчите на зората. Виртуални приятели са страхотни, но нали реалният живот е там, където истината си стои. Алекс Здравков, човека без треви. 24/7 в Дискорд, стаи мрачни сам стои. Къде е слънцето? Той няма си идея. Цял ден онлайн, новата му реалия. Хайде, Алекс, дигни се, виж, светът те чака. Излез навън, върни си силата и лъчите на зората. Виртуални приятели са страхотни, но нали реалният живот е там, където истината си стои. Алекс Здравков, човека без треви. 24/7 в Дискорд, стаи мрачни сам стои. Къде е слънцето? Той няма си идея. Цял ден онлайн, новата му реалия.